Това е специална покана за всички българи в Щатите. На 7 юни ще се проведе националното първенство по суплес спорт и Bulgarian Bag в Айдахо. Състезанията по суплес се провеждат в Америка, Полша, Унгария и България. Срока за регистрация е тази неделя, 18 май. За повече информация прочетете описанието. Заповядайте и ви очакваме!